Честит понеделник и честита нова седмица, следователчета. Време е, мисля, да преминем към практическите съвети, защото, разбира се, понеделник е. Седмицата ни натиска и е важно да спрем с многото приказки и да започнем с многото промени. Така че днес ще бъда кратък, защото аз имам 100 неща за вършене и ще започнем с практическите съвети и практическите уроци, както ви обещах, тези, които работят за мен. И ще го фокусираме на две неща днес. Един урок, който искам вие да започнете да практикувате с мен и едно нещо, което аз научих за целият този процес. Първо, от Джордан Питърсън разбрах преди време, но това определено не е негова мисъл. Просто спомням си много ясно, когато още в началото на пътя ми за подобрение, той беше един от първите гласове, в които се вслушах. И той обясняваше за нарастващата промяна, когато си 1% по-добър в нещо на ден. Така че е много важно да започнем от малко, да започнем от нещо много лесно. Затова ви предлагам ето това решение. Чаша вода. Точно така. Чаша вода сутрин. Искам да започнем това нещо като традиция заедно с вас. Елементарно нещо и ще го надграждаме, но трябва да тръгнем от някъде. Така че ви поканвам да направите това днес, което и да е време днес. Пинете една чаша вода. Бонус точки, ако излезете на слънце и я пиете на слънце. Аз ви обещавам и ви гарантирам, че в последните месеци го изградих този навик и всяка сутрин ставам. Първата ми работа е да излеза на балкона и да погледна небето. Дали има слънце, дали няма слънце, няма значение. Отваряме си очите, приемаме малко витамин D и пием чашка вода. Още повече бонус точки, ако докато си пием чашката вода, успеем да се сетим за едно нещо, което си позволяваме да обичаме и да кажем, обичам това, или този човек, или това нещо, дето ми се случи. Едно нещо, за което сме благодарни, да си позволим да му благодарим. Благодарен съм за това, че ми се случи. Или съм благодарен, че този човек е в живота ми. И едно нещо, за което си позволяваме да си простим. Една наша грешка, един наш срам, едно наше огризение. Просто си простете за нещо. Хора, нека да не се изхвърляме. Това, само това, ако започнете да го правите с мен, ще е уникално, ще е просто страхотно. Затова ви подтиквам под това видео, ако днес сте изпили една чаша вода, ако сте погледнали небето, и особено ако сте се сетили за едно нещо, което обичате, едно нещо, за което сте благодарни и едно нещо, за което сте склонни да си простите, напишете отдолу пих го, I did it, пих вода, направих го, нещо, просто напишете нещо. Защото работи. Обещавам ви, работи. Това е първият урок за вас днес. А аз пък ще ви споделя моят апгрейд от днес. Осъзнах, че не мога да съм чак такъв перфекционист в тези видеа, ако искам да ги поддържам. Не мога да слагам всеки път субтитри, не мога всеки път да ходя някъде на снимки и да е вау. Това го записвам просто така от предната камера на телефона, защото осъзнах, че е по-важно да пусна нещо и да кажа нещо, отколкото да го прециклям и да се парализирам от перфекционизъм и от страх дали е еди как си направено. Нито ще умре проекта без тъмнели, нито ще умре проекта без субтитри, нито ще умре проекта без да правя някакви вау видеа. Ето това го правя в момента едно към едно и е предостатъчно, за да може нещо да се случи. Така че, гайз, урока към вас, повтарям, пийте една чаша вода, благодарете, обичайте и си простете нещо. Вижте малко слънчице. И нека това да си го превърнем в ежедневен ритуал. Аз ще ви потвърдя, че всяка сутрин го правя и ще продължа да го правя всяка сутрин. Ще пия чаша вода, ще виждам слънцето и така ще ми стартира моя ден. Това е първата част от морнинг рутината. Това е сутрешната рутина, която ще имаме, която ще ни помогне да стартираме дните си силно и да направим и да постигнем промяната, която искаме. Така че ето, това беше практичен урок номер 1. Направете го и вие. Аз се уча, че не трябва да съм перфекционист и че важното е тези уроци просто да излизат под каквато и да е форма. Така че до утре, както знаете, обичам ви, благодаря ви, ако нещо и горе главата ще стане.